направим едно Dual Survival в моя Minecraft сервер. Здравейте от мене. Сега светът е много интересен, спални веднага до едно село и тук ще си направим лагер, с който да съберем материали и после да се преместим да живеем на някое по-хубаво място. Аз вече започвам тук Макар да... че може тук да оградиме селото и пак... Може да, но аз вече започвам тук да... Добре, отиди си в една къща, аз Може, ама... ще посъбирам малко дърво и такива. Добре, аз ще живея в църква. Супер! Моркови и картофи. Не е лошо. Добре, само посаждай като обираш. Да, аз винаги го правя. Тук има... нещо като равина, бе. Тук има... Има ли команда спаун? Не, няма ни. Не, всички сме дропнати. Седно. Добре, аз почвам да събирам храна. Добре, аз ще отговарям смисъл за лагера и това. Ти отивай да търсиш мини и такива. Мога по някое време и аз да дойда. Окей. Аз ще направя там нещо. Тук обирам нещата, които... Добре, ела после в църквата, става ли? Окей. Ще ти дам храна и други. Тук точно под такова. Под пшеницата има вода и кол. Това е. Обери го и ама го посаждай. Да, Защото в това село явно дълго ще се заседиме. Най-добре. Тук е страхотно направо. Не, аз може би ще ходя да живея в една планина. Така, напомням ви, приятели, ако ви харесват моите клипове, моля се абонирайте за канала и харесайте. Ще ме потикнете да продължа да снимам. Клипове ще има много често, всеки ден по 2. Ако съм зает, естествено, това няма как да стане. Аз те виждам какво правиш. Я намери някаква хубава оферта от тези селяни. Оферта хубава. Един емералд за 10 стрели. Направо уникално. Това е много добро. 16 волна за един емералд. 16 вълна за... значи ще оставим дълго. 8 голд за един емералд. Не. Аз това ще направя няколко златни ябълки, които ще са ни много по-полезни. Има ли оферта с диня, защото... Знаеш... Ние нямаме диня, май. Няма да ходя да търся джунгла да вървя 5000 купчета. Много важно. Окей, събрах камък. Идвай в това. Си крафтни основните неща. Окей. В църквата. Не знаеш, че в църквите вече се крафтват неща. До нас има хубави неща. Абе, тук е много хубаво. Има и библиотека даже. Да бе, аз с шейдери го виждам по съвсем друг начин. Идвам в църквата. Какво лопата? Аз съм в църквата. Окей, ара да ходим да търсим ресурси. Ара да ходим да копаем в тази планина за въглени и такива. И други. Добре, но ми трябва дърво. Тук Имаш е ли пълно дърво? с прасета, мога да убиеме прасета и други. Имаш ли и дърво? Дърво. Имам, да, ела. Тук ще ни е лагер. Окей. Ако имаш дърво, няма да е лошо. Естествено, че няма. Ето ти. Мерси. Това си е моят чест, само тук не направи си свой. Направи си една табела. За какво ми е табела? Не, табела да пишеш явор. Вляво е, моя вдясно твоя. Окей. Аре, аз отивам да убивам малко прасета за храна. Супер. Малко прасита.
Аз стигам да... Не! Това е. Тръгнах да убивам. Не, меч е в мен. Викам, че съм го оставил. Ти намери въглени. Аз вече почти намерих. И малко камък събери. Между другото сървъра е на хард, да знаеш. На хард. Да. Ти ще го сме. Това не е много надобре. То Майнкрафт по-лесна игра от нея, често казвам, аз не познавам тъй, че... Има. Тук до селото има едно като мини равина. Гати колко прасета. Тук някакъв вилджер. Един емералд за 3 хляб. И само накана хората, които ни гледат, няма да снимаме само на Майнкрафт, аз ще снимам и на много други игри. Скоро ще играем Dead Island. Което е хубаво. Ще кача някой епизод на Assassin's Creed Black Flag. Аз много късно почнах да играя, защото ми взеха новия компютър при няколко дни. И съм я минал Assassin's Creed 4 на 33%. И ще започна от 33, защото просто не ми се мина от начало. Аз вече започвам да взимам въглени. Вече имам 4. Добре, аз имам 25 пържоли вече. Аре, искаш ли това село да го оградиме? Окей. Скоро да е. Добре, аз умирам от глад. Аз въобще не съм и гладен. Добре. Слагаме карантията да се пече. От тук е пещера, човек. Под селото пещера. Това е супер. Това намерих. Само оставим тук, аз си кам. Намерих желязо. Добре, аз ще пукна от глад. Не съм вярвал, че ще се случи. Ето, ако умреш, пак ще се спалнеш до селото. Кладенец тук, бе. Какво? Аз сега разбрах, че кладенец е толкова дълбок. Аз намерих още въглища. Чао, свят. Какво? Изядох я преди да пукна на половин сърце. Добре, аз ще ходя да събирам, да копая. Аз имам с тебе. Къде викаш, че е... Да, ето я мината. Или аз поне намерих някоя друга. Тук наоколо няма никакви овце. Има. Видях няколко там. Шо не ги уби? Аз намерих 2 ера, не ми явно ще търгуваме с тия селяни. Ако има някой с оферта... Къде има ера? Намерих. То подай един иска. В това село претърси ли за чест? Да, няма. Букшелф. Не ги имах. Не, да, мога ги оставиме, поне нали ние ще живеем близко, мога като си направим кирки Silk Touch да ги съберем. Намерих баема с цветята. Да, и аз го видях. Страхотен баем. Макар че е малко нереален, няма как на всяко блокче да имат цветя. Може. И още там. Какъв е това? Да, това е. Аз вече имам 15 тайра. Добре, стана нощ. Нощ ли е? Нощ е. Става лошо. Аз идвам към тебе. Си викам да си направя една дупка и да живея. Ще има големи фейлове тази нощ. Нещо такова ми се струва. Добре, аз влизам в мината без никакви торчове. Тия шейдери ще направят адски тъмно всичко. Добре, тук мъртъв край, ти на къде си тръгнал? Това беше заслепяващо. Сега идвам горе. Ела там има една вода. Ето въглени. Yes. Ти имаш и камена кирка? Камен... естествено. Окей.
Това беше сигурно първото нещо, което направих. Аз имам 41 След кола и дървената врата. 15 айрон. 15 мина айрон не- имаш. Да. Браво. Ние тук за няколко епизода сме готови да почваме да го граждаме това село. Да. Да не го Мой- правим от начало, защото още не сме развити се. Да бе, като го градим ще мога да направим каквото си искаме. Важното е, че тия селени трябва да бъдат запазени. Да. А да Тук не странното станат е, на зомби. че има много малко мобове. Което всъщност е много хубаво. Добре, аре, аз се връщам. Тук има много Ей, водица. доктор! Ти е оферта. Това само то селен, който видях, ми напомни за ония сайентист от Outlast. И аз се сетих за него. О, намерих един скелетон и не знам как ще го убия с дървена кирка. Оставим ме на 7. Боже. Тук май има Аз моб стигам да спаун. бия мобове. Така, господин Крипър. Боже, тази Ако мина... скелетона, цепна го! О! Не, няма пусне диск. Искаш диск ли? Да бе, малко е рано да ама искам. Аз съм трети левел. Добре, какво е това? Какво е това мазно скелетонче? О, зриловете са шейдери са много реални. Леле, боже, тази мина отдолу се разделя на 5-6 пътища, които има толкова много неща. И ми остави я за по-късно, що бързаш. Не, взема каквото мога сега. Ох. Ти ако знаеш какво правя с момента... Какво? Не, айде, чао. Не, няма да допусна в първи епизод да има фейлове. Що какво стана? Един скелетон ме бутна при друг скелетон. И сега ще Това умреш, че така си ли? имам 21 паржоли. Аз въпреки това съм много упорит и се хвърлям пак в битка. Не. Yes. Имам 30 тайран и се връщам. Връщай се. По водата. Добре. И аз се прибирам. С тука викам да разгледам района, да... Я вземи малко дърво да направиш огради. Да оградиме селените. Окей. Не. Тук е пълно бе, братче. Тук пълно е с мобове. При мен има И тук някакво... има от ония новите гори само от бреза. Тази мина е просто няма по-голямо. Скоро ще намериш. Да. Хубаво, че само Господин точно, иначе Денис. до сега толкова много мобове са се спалнали. Аз тук обикалям без никаква видимост. А сега тъмно ли е? Да бе. Не, аз тия шейдери объркват, не мога да ти кажа точно. Близко е до Има един ден. селянин до мината. Близко е... Малко! Гадно! Бебе зомби. Олеле, На спайдер. едно сърце съм. Аз съм на 9. На 8,5. На 8. На 8, на 7, на 6, на 5. На 9 съм. 9,5. Добре. Спри. О, има едно Сега зомби. гледай още 5 минути. Едно и ми зомби кажеш искаше колко. да влезе вътре при вилджерите. Пази ги. Опитвам се. Пазите гейтаци, защото ще трябва да търгуваме от тях.
Трябва да ги апдейтнат, толкова са ужасни. Не знам, селяните много ме дразнят. Църквата ли ще живеем? Да. Аз искам да си взема... Не. Няма да живеем в църквата, ти после ще си изнесеш. Оле-ле. Ти си Боже, изнесеш аз бягам. като куче. Ще ме убият. На 4 сърца съм. А има зомби и скелетон. О, дано. Ако тук наблизко има и Stronghold, макар че Май съм ще чувал, има. че се спаунва на 10 000 блокчета от спаунпойнта. Тоест там, къде ти се спаунваш. Не е добре да ги оградиме по-бързо, тези вилиджери. Няма да издържат 2 нощи. Само една. О, има някакъв Аре, вилидж аз с идвам. нашата къща. А ти ли си сложил печката да изпечеш? 2 айрон. Печката, да. Окей. Опа, Чакай, ти ми какво? това ще бе. Си викам, че някакъв моб. Колко мобове има тук? Спокойно, Herobrine не съществува. Не, мобове говоря. Herobrine? Не е много страшно, така че. Ти изобщо виждал ли си го? Да. Може да се каже. Аз Не е никога в играта, но на снимки. Аз никога не съм го виждал. Е в играта, разбира се. Това е моя чест, ако искаш да знаеш. Сори, еми аз ти сложих няколко неща. Ти малко брезво. Мерси. Добре, ела сега до изгрева на слънцето да направим една снимка преди края на този епизод. Сега само тук да си сложиме. Печка да си изпечеме там нещата. Айде, ще изпуснеш изгрева. Чакай. Още едно. Добре. Това беше от нас за този първи епизод. Очаквайте още много епизоди за в бъдеще. Искаме да направим това оцеляване смисъл до края, да убиеме Ендър Драгона. Да. Много други. Ела за една снимка. Добре, това беше от мен. И от мен е довиждане. Довиждане.